Отчаяната съпротива на въстанниците е сломена. Едни се отеглят към планината, други се притичват на помощ на нещастните си семейства. Благодарение на последните самоотвержени защитници и точния мерник на Нейчо Калъчев, населението на двете горни махали успява да се изтегли към гората Върлишница. След тях пълчищата се разплащат с бунтовното селище. Останали по домовете болни сакати, бременни жени и негодни старци, фанатизираната сгам подлага на сеч и поругание. Неродени от утробата на майката изтръгва. Над 400 беззащитни жертви дава този ден клисура. Няма аналог в световната история. Подвигът на майчицата Цана Козинарова, спасила достоинството си във водите на хладния кладенец заедно с четирите си деца. Падат в пожара всичките 830 чардакли и къщи, двете училища, църквата, и тръгват керваните с плячка към Златица и Пирдоп, Рахманларе, Анево и Карлово. Белокаменна клисура е в руини, но не сломена по дух. Първо нейната камбана, после нейните храбри хора събудиха съвестта на мнозина и се роди още в онези славни дни песента, която буди и днес чувство на гордост у потомците. Пустите клисурци станали московци. В основите на българската свобода, като най-здрави темели, лежат костите на 400 клисурци, обгорените камъни на героичната белокаменна клисура. Днес примерът им напомня на нас, българите, че сме наследници на безкорисни борци, обичащи първо родината си, жертващи се в името на общите интереси на нацията и възкресяването на българската държава. Можем само да коленичим пред подвига им и сведем чела в прослава на героизма им. Вечна слава на априлци, на тяхната саможертва и героизъм. Поклон на белокаменна клисура. Да живее България! Давам думата за приветствие на доктор Емил Кабайванов, кмет на община Карлово. Уважаема госпожо Тодорова, уважаема госпожо Ненчева, господин началник щаб, уважаеми кметове, общински съветници, скъпи клисурци и гости на клисура. Да, преди 142 години клисура и всички възстанали български градове и села, цяла България направи една гигантска историческа крачка. Крачка, която съвсем скоро я отведе към така мечтаната, желана и изстрадана от поколения българи свобода. Но тази крачка, уважаеми госпожи и господа, не беше случайна. Тя не беше подготвена от шепа авантюристи, апостоли на свободата. Не беше подготвена случайно в тъмна доба. Тя беше предхождана от крачките, които ние в най-новата история на България наричаме национално освободително движение или национална революция. И затова днес, когато честваме паметта на клисурци, на загиналите в онези страшни и славни дни на април 1876 година, ние трябва да си припомним и за крачките, които доведоха до този гигантски исторически скок. И трябва да започнем с идеолога на националната революция, Георги Раковски. С двете български легии да продължим с Каравелова, с апостола на българската свобода Васил Левски, с неговите обиколки и създаване на вътрешната революционна организация. Тази организация
която беше основата, за да има април 1876 година. Основата да се възстанови българската държавност след руско-турската война. Да не забравяме Ботйова. Тази година се навършват 170 години от неговото рождение. Да не забравяме неговия подвиг и че чрез него и заради него заспалата до тогава Европа научи, че нещо става в България. Беше заличена илюзията, която създаваше Османската империя, че на нашите земи живее едно мирно население, което е доволно от управлението в империята. Със саможертвата на Априлци, със саможертвата на Клисура, на Батак, на Брацигово, на Пещера, на Панагюрище, Европа разбра, че тук живее едно християнско население, което освен миролюбиво и работливо, иска и с живота си воюва за своята собствена свобода и за това да има своя собствена държава. Беше изтрита тази илюзия и цялата европейска общественост и в Великобритания, и в Франция, и в Италия, и в Германия, и в Русия се вдигна. Вдигна се в защита на героичния български народ, който в онези страшни дни даде над 30 000 свитни жертви, десетки изгорени селища, но и показа, че ние сме народ, който е готов да жертва себе си за свободата. В ден като днешния, скъпи клисурци, ние прекланяме глава пред онези 400 мъже, жени и деца от Клисура, които положиха живота си в жертва на Отечеството. В дни като днешния ние си спомняме за тяхния подвиг и ни се иска. И ние със своите сили, кой с каквото може, да дадем нашата служба за Отечеството. Защото днешните дни не са по-леки или по-спокойни. Светът е динамичен. България се нуждае от всеки един от нас. От нашите сили. Нека, скъпи брати и сестри, в ден като днешния, ние да се обещаем, че пазайки паметта на скъпите ни жертви, на всички, които загинаха за свободата и независимостта на България, ние ще се опитаме, ще направим всичко възможно, да дадем и нашата служба за Отечеството, за да има България, да живее България.